Ей, здравейте, приятели! Добре дошли в новия ми клип. Аз съм Митес Нейко и специални поздрави от Слънчев бряг. Както виждате, съм бая изгорял. Днес ще ви покажа как лових попчета на Несебър. Вчера успях да хвана няколко добри екземпляра и се надявам клипа, който видите, да ви хареса. Попчета се ловят лесно, може на спининг с силикони, може на червей, на скарида, на мида, на каквото се сетите. Аз предпочитам да ги ловя на спининг, защото, знаете, по-забавно е ти да изловиш рибата, да правиш игра с примамката. Надявам се клипа, който ще видите, да ви хареса. Ако е така, моля подкрепете ме, като се абонирате за канала и натиснете палеца нагоре. Благодаря ви, пожелавам ви приятно гледане! Ето, пробваме да ловим попчета. Линията е силикон с тежест отдолу и още един силикон без тежест. И вчера тук излизаха парчета понад педия. Ще видим днес как е положението. Оп, ето го първия. Хубав попец. Хубав голям попец. Ето. За това става въпрос. Иха. С първо хвърляне го взима директно. Перфектно забучен. Точно на човката. Сега го изваждаме. Готово. Много хубава риба. И това е първо пускане. Са. Пускаме го. Внимателно. Директно отплува. Тук това ми вчера направи впечатление. Направихме леко замятания. Е от там, нямаше удари, после вече дойдохме тука и между тия две лодки и днес излизат добри попчета. Продължаваме. Оп, ей, откачи се. Оп, ей, откачи се пак. Тръгва да го взима, обаче дребно ми. Може се да качи. Опа, ето го. Това вече си клавна как трябва. И се е закачил пак перфектно на горната устна. Ето. Пак хубав поп. Айде, пускаме го да расте.
Ей, откачи се. Това беше добър. Опет това. Това е по-дребно доста. Но пак е попче. Пак на горната уста. Пусни силикона, да ще го скъсаш. Гей, са. Скъса и половината силикон. Гадината. Ето го, това е по дребен, но пак е хубав. И отхапа половината силикон. Ай, живей. Така. Гледам, че почнаха да излизат хамси и сега ще смена на някой по-дребен да видя дали мога да хвана друга риба, освен попче. Видяхме, че попчета можем да хващаме.